Националният авиопревозвач на Франция и регионалното му подразделение обявиха, че съкръщават 7500 работни места заради негативните последици от COVID-19 за въздушните превози. След преговори с представители на персонала, продължили през целия вчерашен ден, ръководството на компанията съобщи, че до 2022 година ще съкрати около 6500 от общо 41 000 работни места в Air France и 1000 от общо 2400 работни места в регионалното подразделение ОП. Компанията уточни, че повечето от съкръщенията ще станат чрез незаемане на местата на пенсиониращи се и напускащи служители, а преди да започнат уволненията, ще бъдат насърчени доброволните напускания и ранното пенсиониране. Според прогнозите, авиокомпаниите по целия свят ще претърпят тази година загуби в размер на 84 милиарда долара, като приходите им ще намалеят на половина. Някои подадоха искове да бъдат обявени в несъстоятелност, а други потърсиха държавна помощ, за да оцелеят след почти пълното спиране на дейността им. Според официални прогнози, ще минат години, докато секторът се възстанови.